Има пожар. В Мюник. Нямаше как без инцидент с това вече. Но нека се върнем малко назад. Всичко започна толкова спокойно. Колко часа сме тук? Не знам. Never again. Таята сме! Намерихме си стейка! Не мога да повярвам на какво са способни хората. Как може толкова красиво? Как става това? Тук що разбрахме, че супермаркетите тук отварят в 8. Това е много рано. В момента е 7:23. Да. Имаме 9 минути за време. Ще стигнем. Няма драма. Има пожар. Тът е 6:20 и нещо и ние цяла нощ прекарахме в лобито без да спим, защото няма как. Чихме просто да излезем. Отидохме си в стаята за точно 2 минути, въпреки че вътре е смъртина, сажди, да. И навсякъде има сажди, не можеш да дишаш, но няма проблем. Казаха, че ще изчистят докато се приберем в 2. И сега отиваме да разглеждаме забележителности, докато отвори Lidl в 7 часа, за да можем да си вземем нещо, да пием кафе и да ядем. В Мюник. Пано шоколад! Пано шоколад! След няколко часа, които се сториха като години, малко рев и никакво спане, да разкажем какво actually се случва. Защото ние се прибираме в хостела, взели сме си салати, ядем, говорим си и по едно време решаваме, че трябва да си легнем. С нормалните хора по принцип. Да, и аз си пускам преносимата батерия, както съм пускала в другите 5 държави, в които сме били, да се зарежда и си спим най-спокойно. И по едно време в 2 без 15, 2 без 15, да. Помним се 1.46. Чуваме аларма, виждаме как нещо пращи. След секунда, след като аз отидох да извадя кабела от това, което пращеше, гледаме как се е запалило. И тя стои и вика, айде тръгваме. Какво да правя? Смисъл, няма да се да вътре при горящото. Нито там до контакта искам да се бъркам, да го спирам да гори. Не знам какво да правя, няма го поле. Ти трябва да го поле с вода, си викам, ще го поле с вода. Аз ще гръмя целият контакт, ще гръмя цялата система. Да, това беше много добра идея. Вика, Мара, вземи телефон, тръгваме. Добре, че тя, защото аз стоя и се върта като пумпал и гледам какво да направя, къде ми е бутилката. Бутилката ми беше там, викам, дай ще го полея. Тя ми вика, няма да го поливаш. Да полеш контакта, моля ти. Ще да гръмне цялата система. Влеземе, ние сме без чехли, без очила, и двете не виждаме нищо. Не съм постава реално, там съм, ама... Да, по пижами и гледаш как целият хотел, половината полуголи, излизат тротуара от другата страна, идва пожарна, и влизат вътре и ние търсим това от рецепцията. За да му кажем... че е при нас, да. Да, обаче не го намираме, защото първо и двете не виждаме, второ него го нямаше, явно вече се беше качил до стаята. Да. И той излиза по едно време, пича си пали цигарата и някакви хора отиват да го питат какво се е случило и той вика, ами преносима батерия се е запалила, викаме перфектно, явно е само при нас. Забавно беше и нищо, човека го беше изгасил, беше го метнал в банята. Обаче не можахме си легнем, защото стаята беше пълна с сажди и мирише... Не, той се дишаше вътре. То не се диша. Не мога да дишаш, това ще умреш. Да. Години сигурно ми се бахме в живота. Седяхме в лобито цяла нощ. Хората ми гледаха странно, викат си писте, бете. Що стоят в лобито по пижами, цяла нощ, не спят. И така. Да. И сега чакаме да видим дали ще изчистят, дали ще е годно.
две дни. Много стрес, много. Да, прекрасно се чувстваме. Така да е много за едно е. Да, поне пано шоколя ядох. Да? Си спомня малко за хубавата Франция. Нямаше как без инциденти с това беше. Да, то няма как иначе. Само да кажа, че ако искате да гледате забележителности без да има никой наоколо, излезте в 6 сутринта, няма никой. Хубаво, хладно. Абсолютно. Изкъпахме се, оправихме се, изнесохме се от другата стая и сега отиваме на вечеря. Yeah. Наспахме се. Аз не мисля, че сме спали толкова през цялото пътуване. Много хубаво, да. Станахме в 9:30. Something like that. Много хубаво. И сега ще се разхождаме. Нямаше как Една хубава българска. да дойдем в Германия и да не посетим БМВ. Има минита. Това actually го обичам. Ето. Търсим работа, се снимаме с него, защото да. О, май, как всички сме като невиждани. Абсолютно. Робот е, брат. Имаме си кафе в супер сладки чашки. Много са сладки. Eurosummer 2026. Това е степната на Eurosummer. Общо взе. Панталона ми е чакай. Какви са условията? Абсолютно. Familie und Freunde besuchen ins Rückgang. В цяла Германия няма нищо отворено.